Здравейте, приятели на розите! Днес ще ви покажа едни много интересни резници, които съм сложил тук в този съд без никаква подготовка. Това е кокосов субстрат 100%. Отдолу имаме вода и това нещо е на сянка отвън. Сега съм го пренесъл тук вътре за снимките, но като цяло седеше отвънка на сянка. Значи този сорт толкова добре се вкоренява и лесно, че вижте какви корени от какви недодявани резници дебели е извадил. Почти всички с корени. Като това не е било захлупено по никакъв начин. Ей така, за да не хвърлям този клон, който отрязах над една присадка, ги набучих едно до друго, сложих ги с долно поливане, т.е. в съдче с вода, и след около месец така имаме това развитие, като са си и доста дебели, но когато сорта е лесен за вкореняване, на което искам да подчертая сега внимание, дори да не се старае много, само да са спазени минималните изисквания, ще имаме успех. Така че, ако ще започвате тепърва да вкоренявате рози, започнете го с някой лесен за вкореняване сорт, за да не се разочаровате, да не срещате още в началото само неуспехи. Проверете, питайте в групите кой сорт е лесен за вкореняване и започнете с него. Ще извадя сега само едничко за присаждане, да си избера някое. Ето, това е страшен кютук. Вижте какво става тук. Така. Това е идеално за засаждане в поне 200 мл, а може и в половинка вече. Голям дебел резник по никое време. Сега е средата на юли. Това иска да ви покажа. Лесен сорт, без никаква подготовка, кокос, без закриване, 100% успеваемост почти. Едно-две хвърлих само. Благодаря за вниманието и ви очаквам да се абонирате за моя канал, където ще научите много интересни неща за нашите любими растения, розите. До нови срещи!